Ето това е сега липсващата счупена основна греда. Корфия или мертак или мертек. На нейно място е направена изключително специална концентрация от една конструкция, която граничи с откритията на вавилонските майстори и на културата и майсторлъка, който е донесъл Александър Македонски. Виждате въпросната конструкция, която е изключително разгърната по своя характер и изненадваща също така. Става дума за няколко повторки, които заместват основната счупена греда. На доста места се речат видийки, на доста места видийките пък са недозавити, но това е така, защото никога не бива да свършваме всичката работа, която имаме да вършим. Да видим сега в крайна сметка дали ще се получи.